Здравейте, аз съм Елена Божидарова. Във Фейсбук се пиша Елисмаел и съм на 14 години от Пловдив. Искам да споделя с всички колко съм радостна просто от снега. Той не знам защо просто ме прави жизнерадостна тази година. И може да е студено, но все пак много е красиво. Просто не знам какво да кажа. Знам, че повечето от вас нито ме харесват, нито снега. И имате, например, някаква среща да излезнете с приятели и така нататък, спознават с роднина, седи какво седи, що си. Обаче снега ви проваля плановете, защото сте се отказали, защото е много студено. И темата не е баш снега, просто вие ако се откажете от това да излезете с някой роднина, защото вали сняг, то ще е някакво скучно такова, защото ако се откажете от това да излезете докато има сняг навън или докато вали сняг, или дъжд, или каквото и да вали, смисъл, то няма други дни, както и да е. И просто някакво тъпо е, ако се откажете от това, да се отказвате и от други неща, защото това ще ви стане навик. В смисъл, повечето хора се казват, че не могат, а всъщност те просто не го искат като цяло. И просто няма смисъл да се отказвате. Хора, вие го можете, просто трябва да го искате. Ако не го искате, просто си го кажете и не си правете труда, не си губете времето. И замислете се и знайте от мен, че няма не мога. Има не искам. Няма нужда да се трудите просто и така заради нищо, защото не искате. Ако родителите ви искате, но вие не го искате, просто трябва да им го кажете по най-кроткия начин. Не да им отговаряте, да им се цупете и така нататък. Аз съм една тинейджърка, така да се каже, и тъмън влизам в това. Да, в тинейджърството и просто знам какво е. Много отговарям на майка ми, не съм от най-послушните. И просто искам да ви кажа, не се отказвайте от мечтите си. Ако го искате като цяло, може да го постигнете. Просто трябва да повярвате в себе си. Това беше от мен. Очаквам коментарите ви.